конкретни идеи за България? Кое от двете? Определено идеите за България са основополагащо. Основното нещо, когато тръгвахме с партия Атака, смятам, че представяте като такава патриотична партия, бяха сложени принципи, които определяха рамките, по които ще се движим. Ние не сме мръднали от тези принципи. В тях влиза понятието за една национална държава, без възможност тя да се дели по какъвто и да е признак. В тях влиза задължението, което го има конституционно, между прочим, не се спазва държавата да се грижи за здравето и общите условия на българите, те да могат да се развиват. За образованието, естествено. В тях влиза защитата на българския предприемач, търговец и производител, защита, от която той има нужда в глобализиращия се свят. Влиза културната и националната идентичност. Влиза стопирането на един процес на ислямизация, на агресивно ислямизиране на част от българското население в Родопите, което е много опасно и което води до сепаратизъм. Влиза ревизия на сделките, които бяха ограбващи за България. Аз мисля, че няма човек, почтен българин, който да не се съгласи, че приватизацията, тъй наречената приватизация, беше криминална кражба. Че национални активи на България за милиарди, десетки, може би над 100 милиарда, са раздадени за жълти стотинки и няма пари в пенсионен фонд, който да поддържа нормални европейски пенсии. Да, но господин Сидеров, много от партиите могат да преровят програмите си, да намерят същите принципи. Какво ново предлагате вие от гледна точка на общо национален приоритет? Хайде така да кажем. Няма нищо по-хубаво, ако много от партиите се съгласят с тези принципи и това на практика става. Аз виждам как сега при тази идейна криза, защото определено партиите се намират в идейна криза. Ние не можем да различим СДС от НДСВ, ГЕРБ от СДС и така нататък. Те всички минават за дясно или десноцентристски. Появяват се нови партии, които се заявяват също за такива. Отиват да управляват и се оказва, че те управляват по матрицата на Международния валутен фонд. Така беше до сега. Ако някой ми каже, че Костов е бил по-десен, а Жан Виденов по-ляв, т.е. Жан Виденов до тогава фонда не беше се намесил толкова, че следващото правителство е било по-либерално, по-ляво или по-различно, аз казвам, че това е абсолютен нонсенс, защото фонда определя всичко. Определяше все още. Данъци, ниво на заплати, съкращаване на социална сфера, здравеопазване, болници. Те буквално ни диктуваха колко болници да останат, колко да затворим. Колко училища да, колко не. Това нещо се изпълняваше по една матрица, независимо дали председателя на Министерския съвет е от СДС или от БСП. И това продължава и сега. Ние трябва да излезем от тази матрица. Ние трябва да направим нов икономически модел и това ще бъде качествено нов етап в развитието на българската политика, защото за първи път хората ще имат ясна визия, ясно виждане какво ще правят, за какво ще гласуват преди избори, а не след избори. Тоест, вие предлагате да седнат партиите и да се договорят ли, или ви разбирам погрешно? Да, аз предлагам това. Партиите, партийните лидери, преди всичко, като основните отговорни хора, които са на начало, да застанат и да се съгласим с, примерно, аз ги казвам условно, като 10 Божи заповеди, 10 принципа, 10 неща, които трябва задължително да се направят в България през следващите 20 години минимум, защото така се работи, така се планира държавнически. Не до следващите избори парламентарни, не до деня Хикс на изборите, след който да чакаме кой с кого ще се коалира и с какво ще ни изненада, а предварително да се каже, трябва да се направи задължително нещата, от които са абсолютно задължителни за България. Нов икономически модел, примерно, икономика на доходите, национална идентичност, демографски въпрос, отваряне на вратите за бесарабски българи и българи от бивша Югославия и всички тези, които трябва да дойдат тук, защото иначе след 20-30 години ще станем 50 на 50% с циганското население. Това е абсолютно реален шанс, реална прогноза. Освен това, населението се състарява. Ако нямаме политика на доходите и не върнем поне част от младите хора, това наистина ще се превърне, България ще се превърне в една територия, която ще бъде колонизирана, както сега става от турски фирми, от други, търсещи
нови пространства, икономически този път, не с оръжие. Господин Сидеров, не е ли малко наивно да смятате, че партиите могат да се съгласят, да се съгласят по една платформа, предложена от вас, човека, който ги наричаше грохтящи прасета? Не е нелогично, защото обстоятелствата ще ги принудят. Вие виждате, че вече доверието на хората към отделни политически партии отива към нула. Как те ще привлекат към себе си интерес и внимание? Как ще привлекат гласовете на своите избиратели? Искрено сте загрижен за тях, както ви. Загрижен съм изобщо за развитието на страната, а то зависи от политическото водачество. Ясно е, че една единствена партия не може да вземе цялата власт вече. Това е ясно. Ще има някаква коалиция. Добре, защо трябва да хвърляме зарчета, да играем хазарт или да гадаем каква коалиция, кой с колко процента, вместо да кажем предварително, дайте да очертаем рамките на управлението на България, което никой няма да го пипа, това, което е задължително и което се отнася до икономика, социална сигурност, здравеопазване, образование, влагане на много средства в наука и то приложна наука, в която бяхме много силни. Вие знаете, че бяхме сред 10 водещи държави в космически изследвания. Тези хора, този потенциал, тези научно-следователски институти ги има като ресурс. Те трябва да бъдат мобилизирани с мощно държавно рамо. И тук вече нашето виждане на Атака се разминава с партии, които скочиха в една крайно либерална идея всичко да се приватизира, всичко да бъде на комерциален принцип, но няма такава държава, която да приватизира абсолютно всичко. Напротив, западноевропейски държави приложиха известна степен на национализиране на активи, защото има един публичен сектор, който не може да не е в под държавно внимание или общинско. Просто такива са обстоятелства всяка една цивилизована държава. Иначе защо да има държава? Нека да се разтури и да се върнем към средновековието, феодални княжества. Не вярвам на ушите си. Волен Сидеров говори за космически изследвания. Защо? Как? Това е... Не, значи има една много грешна представа, че национализма е веене на знамена на площада. Да, точно това се вижда от вас, господин този момент го има. Вижда се, защото никой друг не може да изкара хора на площада. Това е друг въпрос, но макар че се вижда напоследък, доскоро не го показаха, да не се връща на тая тема, медийната. Не е това. Национализма днес е изцяло, може би, основно икономически. Социален, без социална мрежа не може да има добра, здрава, развиваща се нация и културно-исторически идентичност. Това са неща, без които една политическа програма не може да се нарече националистическа. Грешната представа, че само веене на знаме, лозунговия момент е единствено присъщ на национализма, е една детска представа. Нека да се разделим с нея и да видим, че националистическите идеи, патриотичните идеи всъщност са основни, те са естествените идеи. Дясно и ляво са някакви понятия, които модерната политика е развила, да кажем, през 19 век най-вече, и след това те са прилагани така по един папагалски начин в България. Обаче националното, патриотичното, то е неизкоренимо, то е заложено в хората. Трябва да го превърнем в реална политика. И когато това стане, хората ще имат смисъл, ще намират смисъл да гласуват. Последно изречение обаче, предлагате това всичко за да стане или само за да кажете, че вие сте го предложили, защото някой може да открадне идеята? Не може да се претендира за авторство върху идеи за развитието на страната, доброто развитие. Предлагам го не само аз, предлагам го като човек, който е осмислил пътя си към национализма. Човек, който е минал и през лутане, и през грешки, ако щете, неизбежно. Предлагам като човек, който е стигнал до категоричната убеденост в така вече една зряла възраст, че без да изградим една такава визия за България, ние ще се лутаме страшно много. Ще имаме още 4 години разочарование в следващия месия или политик, който ще бъде представен като такъв, и няма да имаме реални постижения. Това не го искам наистина. Искам България да бъде хубава, красива, просперираща страна, в която да се чувстваш добре, в която да можеш да поканиш гости и да се гордееш с нея. Ние сме прекрасна страна с дадености от Бога, които не използваме.
трябва да се мобилизираме и българите трябва да започнат да играят в отбор, да се научат да играят в отбор. Гениални сме като отделни личности, като индивиди, в отборната игра сме слаби. Докато не научим това, ще страдаме. Благодаря ви за участието.